Язовир Голям Беглик, 21 февруари 2026. Шли сме да направим ефтината разходка на ето този приятел. Поксан! Виж! Обичаме ли сега? Обичаме ли сега? Обичаме ли сега? За първ път от 5 години водата на язовира е на нормалните граници. По официални данни язовира е пълен 85%. Пак казвам, за първ път от 5 години е така. Красота.